За засилен контрол на пътя съобщават от прес-центъра на областната дирекция на МВР в Шумен. Той започва в 19 часа днес и ще е на територията на цялата област. Екипи на пътна полиция, охранителна и териториална полиция ще следят за недопускане на водачи, седнали зад волана след употреба на алкохол или наркотични вещества и техни аналози. Ще има контрол на шофьорите, които не осигуряват предимство на пешеходците. Стриктно ще се следи дали пешеходците пресичат на обозначените места или червен светофар и дали не излизат внезапно на пътното платно. На места, на които има възможност да се преминава със скорост над максимално допустимата, ще се следи за стриктно спазване на скоростните ограничения и по републиканската пътна мрежа и автомагистрала Хемус. Операцията ще продължи до 20 януари. Поради влошаване на метеорологичните условия има вероятност да се появят препятствия на пътя, клони, дървета, скална маса или земна маса, изнесени от крайпътния сервитут след появата на силно течаща вода. Предупреждават още от полицията и призовават гражданите, които забележат препятствия на пътя, да съобщат своевременно на телефон 112. При подобни сигнали, екипите на пътна полиция ще насочват водачите да преминават внимателно през опасния участък и ще уведомяват собственика на пътя да почисти и обезопаси пътното платно.